Ето и какво си взехме от магазина във Виена в Донал Центрум. Това е турбичката. Имаме подарък, ето такъв плакат по случай световното по футбол. И имаме си, разбира се, паспортите, които бяха подпечатани. Касовата бележка, с която сме си взели точно за 3 кутии. И имаме и трите кутии с части. Една, две, три. Почваме с частите. В първата кутия отварям, която хвана първа. Ето какво си сложихме. Тя е частично редена, защото имаше доста едри части и решихме все пак да понаредиме някаква част от тях. Хоп, вижте как сме ги пълнили тези панели. Ето имаме такива червени панели, които трябват за проект на големия ми син. Тук имаме 1 по 6 такива, сме взимали доста. Малко тухли. Тази част беше доста интересна, тези листа си взехме от тях. Тук отново за проект на сина ми взехме и такива стъкла. Такива 1 по 3. Такива също. Малко жълти наклончета. Като цяло стената беше много добре заредена. Имаше много голямо разнообразие. Често казано, вече ме я, че си взех толкова малко, само 3 кутии. Но реших, че трябва и все пак да се огранича. Показвам още части хубави, които имаше на стената. От които сме взели някакви бройки. Бум! Втора кутия. Штрак. Не втората кутия, какво има? Така. Тук сме взели още листа. Взехме и такива листа. Малко. Такива тухли. Такива дишове. Арки. Бели наклончета. Модифицирани тухли с стопкана страна. Ето тази част взехме. Доста е добра. Още нещо друго интересно тук. Малко просто сини тухли, че ми трябваха, такива бяха привършили. Малко червени такива. Въобще е хубаво разнообразие от най-различни части. Ето и в последната кутия какво взехме. Тук основно беше, голямата част е тази арка. Взехме още малко арки такива. Разбира се, те, които как че ни трябват наклончета. Тук някакви тухлички се взеха. Малко такива тухли. Искаше ли пето от тая част няколко. Това оранжево ми харесаха тея 1 по 8. Сега виждам, че пропуснах, имаше 1 по 2, но забравих да взема и от тях. Нищо, следващия път. Малко жълти. Прозрачни наклончета, такива жълти. Разбира се, ето от тая част, която е много готина. Слънчогледи. В този цвят малко. Горе-долу това са части, които си харесахме. И си напълнихме в тези 3 кутии. Сега, познайте, предстои голямото сортиране. Ето тук сега едно сравнение ще направим да видим колко тежи всяка кутия. Защото това е нещо, което реших да пробвам. Ето тази кутия не съм я отварял, още не съм почнал с нея. Слагаме директно така. И тежи 460 грама заедно с кутията. От тази вече я сортирахме. Я видим колко тежи. 376. Така, я има и тази. Тежи 460 почти 7 грама. А колко тежи самата кутия? Самата кутия тежи близо 31 грама. Така че мога да се извади от сметката.